Как да направим пухкаво домашно масло за мазане? Първо ни трябва сурово мляко, например 2-3 литра. Купуваме си от някое стопанство и го сваряваме. Оставяме го да изтине в хладилник. С лъжица обираме каймака от свареното мляко. Понякога каймакът е повече, друг път е по-малко. Слагаме каймака в буркан, затваряме буркана и разбиваме силно за няколко минути. Ако времето е топло, може да добавим лед в буркана, за да се отдели по-лесно маслото. Ако не добавим лед, ще се получи ето такова кремообразно масълце. В него има и мляко и масло. Може да добавим подправки към него, а може да си ги поръсим след това. Много е вкусно, намазано върху пресен хляб и поръсено с шарена сол. Да ви е сладко!